Айде сега след мама. Айде мама да изпеем песничката и после мама пак ще пусне детското. Айде. Мама ми купи днес нова книжка с картинки. Гледам я с интерес и разлиствам лист по лист. Я изпей тогава за кокошката. Кокошка при хамбара. Я ли за кокошката изпей? Изпей за кокошката. Какойто и бам. Ай сега изпей за кокошката. Кокошка, давай. Кокошка при хамбара. Зове, крещи, повтаря. Айде за книжката тогава запеем. Мама ми купи днес нова книжка с картинки. Гледам я. Не щеш ли да пееш? Пак да пуснем детско? Я покажи Маша как прави. Как прави Маша? А вълка на Ну погоди как прави, мам? Ама ти с пръстчето. Ну, заяц, покажи как прави. Ну, погоди. Ама с пръстчето прави вълка. Покажи как показва с пръстчето. Така, я пак. Ей, сега ще пуснем детското. Кажи сега, ну, заяц. Ну, погоди. Браво. Ами я кажи влакчето, как се казва? Как се казва влакчето? Как се казва влакчето? Оно и влакче, дето има носленци и очички, как се казва, мам? Как се казва влакчето с очичките? Томас. Влакчето? Кое влакче? Другото с очичките? Как се казва влакчето с очичките? Не е ли хубаво? А как се казва влакчето с очичките? Влакчето Томас? Не е хубавото и с очичките. Да пуснем ли влакчето Томас? Няма ли Томас? Оцапаното влакче. Как прави оцапаното влакче? Я покажи. Как прави влакчето? Пуф-паф? Как така? Тудут. Така върви влакчето. Така ли върви влакчето, мам? Тръгна. Кой тръгна? Кое? Ръката? На ръката тръгна влака. Как прави влакчето? Пуф-паф. Така ли прави влака? Как? Виж? Браво! Кое? Не е ли хубав тос? Какво искаш да пуснем? Другото влакче. Кое е друго влакче? Другото влакче. Кое е друго влакче, мам? Другото влакче мелва. Дето е с очичките? Не, другото. Влакчето Томас? Влакчето един друг акче. Така пай. Така пай пилката. Така пай.